ретрофото, разкази от миналото и изложба, етнографският комплекс в Ловеч посрещаше посетителите във втория ден на барушлийски вечери. Двудневното издание е посветено на това, жителите и гостите на града да се запознаят с ловешката градска култура от средата на 19 до началото на 20 век. Младежи от Центъра за работа с доброволци към регионална библиотека професор Бени Цонев показаха градско облекло от този период. Посетителите имаха възможност да се снимат в ретрофото, а на чаша вино да научат интересни факти от историята на Ловеч, както и да разгледат двете къщи на етнографския комплекс – Рашовата и Драсовата къща. Там е подредена изложба по повод 135 години от рождението на дарителя Ненчо Рашов. Автор на експозицията е главен уредник Елена Георгиева от Регионалния исторически музей. Той е бил учител и музикант и патриот на тема Ловеч, ако може така да се каже, местен краевед, който е събирал песни и изобщо целият му живот е бил посветен на музиката и на Ловеч. Втората къща, Рашовата къща, носи неговото име. Той след смъртта си я дарява на музея и дори в момента се намираме в неговия кабинет за обиколени от негови вещи, които са подредени в една от стаите на Рашовата къща, неговата родна къща. Рашовата къща разказва за живота на ловчели през 40-те години на 20 век. Експонатите са събирани от ловешки семейства. Първата къща, Драсовата, тя пък е от друг период, но е същия разказ, т.е. тя разказва за Ловеч от края на 19-ти, началото на 20-ти век, така че етнографския комплекс успява да разкаже историята на градския живот в Ловеч, като обхваща един период от средата на 19-ти до 40-те години на 20-ти век. По поводните на европейското културно наследство, на 19 и 20 септември входът на етнографския комплекс е свободен.